О, ще ме килне. Не! Не знам. Просто не знам. Хей, здравейте хора, аз съм ProdsBG. Днес играм малко Майнкрафт. Така че поиграм малко на Survival Games. Така че не знам как да натрупам 10 тъпна. Това е толкова просто по принцип, но не знам как да ги натрупам просто. Нищо. Това е Wow, skip the farm. Почакаме малко. Така че има Skywars Spliff и Coming Soon. Така че не знам. Така да. И ще играем малко. Айде бе, къвто сървър. Хем не мога видя. Ей. Има по това време много хора, които искат да играят Survival Games, но... Аха. Baby, you want a sister. Така. Много хора, коментирайте и ми кажете да събера 10 абоната. Как? Въпреки че не знам, не казах, че няма да правя giveaway за 1000 абоната. Ще направя за 50, например. Какво? Survival Games Shop. Добре, ще си купа VIP. Ай. И какво такова? So baby, yes or no? Не ми се чете. Но хора. Тук има сървър. Видях го. Имаше сървър. Има за VIP. Има сървър. Нека да... Стига бе. Record to VIPs. Ужас. Колко трябва да чакам? Ще го пиша 100 толки, че ми липсва, че така. Точно така, махайте се. Join the pack. Бе съм казал 100 те продължават. Не знам, ще ги оттупам. Май. На този турнамент не води, така че се видим в друг. Добре хора, пак отивахме в същия сървър, само че има там, където има повече за джойн. Аха. Отиваме тук. Където ще се развием първоначално. Добре, айде ще играм 2 игри само. Колко време остава? 1 минута. Няма смисъл. Така ще напишем някой аларма. Парти.
Joining on this server. Нищо. Така че... За какво си говорим сега? Нищо не иде. Чакайте малко, искам да се видя. Да можеха да ми видят скина. Колко ми е смутно. Но то само не мога да я видя скина, на другите не мога. Почва играта. Ябарабаду! Аха, взех си и аз нещо. Ето го. Пържули. Той ще ме убие. Ужас. Така, тръгвам да търся честове. Но внимавайте понякога с паяците. Видяхте ли какво направих? Добре, влизаме в друг сервер. Не знам, мисля, че има повече от една игри. Не. Не знам, тази май ще е последно. Това е по-добре. Не един, не само на един, двама мога. Време е за много чакане. Така че... Only two girls here. Get boss. Сега сме на level world Z. Добре, хора, почваме след една минута. Така че... някой ме е написал. Шегувам се, това съм аз. Така че има една минута. Да. Стоп. Край. Готово, спря тайм. Шегувам се. След малко ще започнем от Steam. Тъхъса. Thanks. Добре, кой е това? Съседа, бе. Съжава се, черен. Да ми помагаш, чули. Зеко. Да знаеш, че снимам в момента. Да знаеш, че ще те кача в клип. Айрон ли имаше там? Да, айде да го взем. Нищо за айрон. Който показа айрона. Ето първата ми жертва. Ето те. Просто перфектно. Ей, върни се! Ти ли, бе? Ти ли? Чакай малко. Идвай! Yes! Да, подскачай си, малка броня. Подскачай си.
Идвай. Браво. Идвай. Аз ще ме убият. Ще бутна в лавата. Няма. Той аз ще се бутна, така че... Аз ще ми се позаредят малко животите и... Така. Супер. Така, аз съм голям килър, ама много чакане се изисква. Айде. Какво? Нахрани ме. Ще ме убия, бе. Някакви айде. Добре, и тази Guitar Girl, бе. Само 4 има ли? What the fuck? Аз Guitar Girl. Ето я. Ето жертвата. Това е Guitar Girl. Даймонд! Ето, идвай! Къде ми бягаш? Идвай! Това съм. Окей, аз и още един останахме. Можем да спечелим тази игра, но е много малък шанса. И пак тявайте ви си подскачат да сгари надолу. Какво? За какво слагам това? И Guitar Girl и без това умря. Точно това ми беше целта да има. Там това никнейм, а не.